тази прекрасна неделна утрин, в която вие толкова спокойно, както се пееше в една песен Easy Like Sunday Morning, най-вероятно се чувствате прекрасно разположение на духа, за да си поговорим за вашите тинейджери. И най-вероятно ви е изключително спокойно да го направите точно в момента, защото те със сигурност няма да станат преди 2 часа. Така че използваме този момент да си поговорим за тинейджерите и това дали се чувстват на мястото си в този свят, дали им е интересно, дали учат нещата, които всъщност са най-полезни в този век или изобщо не ги учат. За да си поговорим по тези въпроси съм поканила Михаил Стефанов, един прекрасен мой приятел, когато познавам, разбира се, покрай дъщеря си, която ми каза: мамо, ако ти не знаеш какво е добрич, ти не знаеш нищо за живота. И тогава от 3 години тя ходи на този приказен фестивал в Видин, след което аз бях принудена да се запозная с Мишо, след което го избрахме от БНР за будител на годината, след това той направи мини машини и защо смятам, че е един велик човек, който се интересува не просто, а обожава тинейджерите. Имаме и двама тинейджери сега онлайн. Това са Кристиян Русев и Даниела Балевска. Здравейте, приятели мои! С което се самоопровергах, че всички тинейджери спят до 2 часа. Не е така, ето има двама будни. Нека да започнем обаче с Мишо. Кога и защо се роди този твой интерес, даже бих казал любов към тинейджерите? Аз самия може би бях тинейджър към края на тинейджърските си години, 19-20, когато установих, че много ми харесва да работя с тая група хора. Тогава покрай разни доброволчески проекти и всякакви такива неща, много ми харесват тинейджерите, защото от една страна са достатъчно, как да кажа, луди, за да вярват, че могат да променят света, и достатъчно енергични, за да могат наистина да го правят. И така, много интересна група хора са. Много малко хора успеят сякаш да ги разберат и да им влязат в главите. Да, това чувство, че там в главите има някакви големи бури и борби. После вие ще кажете. И ако вие си представяте как можете да промените света и то най-накрая да стане едно доста по-интересно място, отколкото за бабите ни, да речем. Никой не ви разбира. Поне аз бях така, и аз дори като моят тинейджърски период си го спомням изключително ясно, много по-добре от всеки един друг. Какъв е големият ужас в душата на един тинейджър? Като надникнеш там, какво виждаш? Страховете са, не са малко. От нещата, от които един тинейджър се страхува, общо взето са свързани основно с това, ще бъде ли харесан, ще бъде ли приет. Това е изключително голям страх, както при по отношение на родители, така по отношение на приятели, по отношение на среда. И там виждаме някои от най-големите битки на тинейджерите, че ако не бъдат приемани системно, те влизат в дълбоки депресии и така. И виждаме как и правят всякакви простоти, за да бъдат приемани и харесвани. При тях това е, понеже се оформя в тая възраст идентичността. Човек търси себе си и в това търсене е нормално малко и да се поизгубиш, да се почувстваш нормално, естествено, леко поизгубен. И така, като се поизгубиш малко и започваш да смяташ, че никой не те харесва, ти искаш да те харесва. И това може да доведе до много крайности, ако на него реагираме крайно. Тоест, отклика може да бъде много неприятен. Тоест, ако не го разбираме. Ако не го разбираме, ако не проявим малко търпение като родители, като хора около тинейджерите, ако не проявим мъничко търпение, може да станат много големи крайности от глупости. Дади, разкажи ни за някой твой тинейджерски взрив. В това, което ние с Мишо си говорим, а ние сме и родители, припознаваш ли свой бунт? Аз малко излизам от тази възраст на тинейджерството и така нататък. Със сигурност много ясно си спомням моите тинейджерски години, които бяха толкова цветни, толкова пълни с всичко възможно. А пък и аз като човек, той Мишо знае, защото ме познава много добре, аз като човек съм по-експресивна личност, по-бунтарска личност, която прави това, което идва отвътре, така че със сигурност си спомням за моменти, в които така ми е избивало и със сигурност моите родители са страдали от това. Моменти, в които просто решавам, защото не знам и аз, тинейджърската ми всъщност така е решила на момента, че аз трябва да си хвана влака в 2 сутринта и да отида на другия край на страната, защото не. И някакви подобни неща, които съм правила, но със сигурност
са допринесли за човека, който съм днеска, уроците, които съм научила от всички бунтарски периоди и неща, през които един тинейджър просто трябва да мине. Вярвам и до някъде разбирам твоите родители. Ние ставаме много държаливи на опън, след като имаме деца тинейджери вкъщи. Криси, ти ми изглеждаш някакси такъв, като един човек, който поне един час рано сутринта в неделя учил по химия. Трудно мога да поспоря с това, да. Добре. Имаш ли твоите бунтове? Какво най-много те дразни? Какво действително не можеш да приемеш в света, който ние вече сме направили такъв какъвто е? Ами, сега, едно от нещата, които разбрах като тинейджър тук последните години, защото аз съм на път да изляза от тази категория деца, беше, че това е едно... Да, съм на 18. Това е едно време, в което е много важно да изграждаме себе си и да разберем кои са стойностите неща в живота за самите нас. И в момента едно от нещата, които много ме дразнят, е, че има хора, които може би не осъзнават смисъла на това да са сериозни в това, което вършат. И ако смятам, че ако те не се научат в тинейджерска възраст, един ден, когато съзреят и започват да отговарят напълно за себе си, е възможно да бъдат, може би, думата е посредствени в много отношения, в работата си, в живота си, в взаимоотношенията си, в развитието си и в много важни сфери от живота си. Сериозен е, Кристиан? Значи... Високи отговорности. Значи, да. Кои са уменията? Знаеш ли, когато стартира мини машини, аз вече познавах Добрич, като тесто за талантливи, луди хора, които са способни да взривят всякакви граници, най-вече своите. И се замисли, кои са тези умения, които действително училището почти, да не кажа хич, не възпитава, а те са най-ценните умения за 21 век. Къде да го започна този въпрос? Останалите ти да избереш, много е сложно. Истината е, че традиционната училищна система, да кажем така, тя принадлежи на едно много друго време, много старо време. Време, в което тя трябва да бълва едни хора, които да отиват в едни заводи, в едни фабрики. На поточните машини, говорим за 19 век. И 19 век, дори в България, да речем, индустриализация по-късна и така нататък, но трябва да бълва едни хора, които да се влеят в едни общества от работници, които не могат да работят. Не да взимат решения, да слагат... По никакъв начин, не по никакъв начин. И всъщност в този смисъл, неща като това да можеш да мислиш самостоятелно, да можеш да си иновативен, креативен, да можеш да решаваш проблеми и дори да работиш в екип с другите хора. Тия неща, които за бъдещето в момента са най-важни, системата тази остаряла, този остарял формат и не само формат като съществуване, като мисъл, той просто не позволява. И даже са вредни. В училище да мислиш обратното на учителката. Да мислиш като цяло? Не. Ти трябва да си машина, не мини машина в този смисъл, машина за верни отговори. Точно така. Според някакви авторитети. Да, точно така. И в този смисъл обаче днеска родителите вече са се поориентирали, че в програмирането има много пари и започват да насочват децата си към програмиране. Обаче, уви, това е твърде късно. След десетина години изкуственият интелект ще върши повечето от работата на програмистите. И в този смисъл, една от големите кризи, която се очаква в света, програмистите да почват масово да губят работата си, защото вече няма нужда от тях. Един такъв интелект може да върши това. И хората си казват, добре, тогава какво ще правим? И просто трябва да се научим да мислим, трябва да се научим да комуникираме, трябва да се научим да работим с другите. Едно от нещата, които чух е за професиите на бъдещето с наистина много бързото навлизане на изкуствения интелект е хора, които да общуват, да комуникират, защото това ще бъде едно умение, което все повече се губи. Да, точно така. И всъщност хората, които успяват да изразят идеите си, хора, които успяват да въвлекат другите в това, което правят, на хора, които успяват много ясно да комуникират, да мислят стратегически или критично. Тия неща, това ще са хората, които ще успяват. Днеска ще изкуствен интелект, утре ще е нещо друго, но ти когато можеш да мислиш, да комуникираш, да увличаш около себе си хора, ти можеш да се справиш с тези ситуации, когато се развиват такива умения.
и да решаваш проблеми. Да, да решаваш. Това е ключов проблем, който ние естествено всеки ден се опитваме с повече или по-малко успех. Но аз изпълням в мини машини. Сега, аз не съм огледала точно тази година, но имаш един такъв проблем. Едно момче отива, взима пари назаем, точно обаче така, точно така, точно му открадва раницата. И той почва да се мъчи да реши проблема. И той трябва да реши проблема. И това също беше разиграно по един много жив и готин видео начин. Да, да. Реши ли проблема? Да, той го решава. Решава го накрая, да. Да. Тук развалихме, но понеже едва ли не гледат много тинейджери, повече родители, можем да развалим... Тинейджерите без Дани и Криси спят. Те са го гледали. Те знаят много добре и двамата, те са ми близки, много приятели. И разрешава проблема, но ти за да разрешиш един такъв проблем, трябва да можеш много други неща, трябва да можеш да родиш идеи и как да го решиш. Трябва да съставиш план. Да направиш планове, пък да оцениш тия идеи преди това, коя ще работи, кое не, което е критично мислене, пък трябва да убедиш някакви други хора да ти помогнат, което е умение за преговори, за комуникация, пък сам не можеш да изпълниш тази идея, трябва да привлечеш хора, които ти... И така нататък, и така нататък. И в един момент един прост проблем. Той всъщност изисква страшно много умения, за да може да го решим. Всъщност ти обучаваш на това корпорации. Ти си специалист да. По комуникация и всичко точно това, така. Което изреди. Точно. Ти обучаваш всъщност шефове и шефовете на шефовете. Да. Но реално това е възрастта, на която тези неща трябва да се научат. По-малка сега... даже, извинявай, само казвам, че моята дъщеря на 9 стартира трети бизнес и купи мобилен телефон. Миналата година ни поканиха на TEDx София, за да говорим двамата, аз и тя, тя на 9, аз на колкото бях тогава. Дъщеря ти стартира трети бизнес. Да ми те и просто начинание не е ни, с които изкара пари и си купи мобилен телефон сама. И аз нямаш какво да кажа, защото тя каза, не, аз сега ще изкарам пари и си купа сама мобилен телефон. Искам да продължим тази тема. Да, много ми е важно, защото в момента родителите устарели са тези. Ето така, вече. Те са казали, млъкнете всички, сега ще разберете как децата ще изкарат пари, ще ни оправят от кризата. Обаче сега искам Дани да попитам, кое е най-важното умение според теб, което за теб, айде умения, да не казвам само едно. Което за теб в момента е ключово за твой живот. За твоя говоря. Лична суперсила. Лична суперсила за мен и висша ценност също така. За мен са взаимоотношенията. Това аз да създавам взаимоотношения, контакти с хора, да изграждам такива едни неща, които всъщност в бъдеще страшно много ще ми помогнат с каквото и да се занимавам, защото света в крайна сметка са хората. Хората имат много взаимоотношения, интеракции, дали са бизнес, дали са лични. Все едно, но всичко се базира на някакви интеракции между нас самите. И затова за мен взаимоотношенията са изключително важно нещо, което нон-стоп ти е от полза и нон-стоп ти помага в абсолютно всичко, което правиш. Един въпрос. Може ли един въпрос? Ти си напълно права. В моята основна работа всеки ден установявам, че гафовете идват от някакъв пропуск в комуникацията. И колкото ли се опитвам да разбера дали съм се изразила правилно, те дали са ме разбрали правилно, да питам вие как ме разбрахте, винаги нещо става. Обаче знам от личния си опит през моята дъщеря Мина, че на Дъбрич, ти била ли си на Дъбрич? Фестивал. Била съм, да. Така. Мишо има специален акцент в преподаването на умението да слушаш и казва, че това е най-големия подарък, който можеш да направиш на някого. Какво мислиш по въпроса? Научи ли се да слушаш? Да съм се научила финално, официално не. Аз мисля, че всеки ден човек се учи на това, пък и то слушането е нещо, за което нон-стоп трябва да си напомняш, защото всички хора са свикнали да говорят и на нас. Първо инстинктно ни идва да говорим, да си кажем мнението. Така че човек се учи всеки ден на това да слуша останалите, да мисли за останалите, но съм абсолютно съгласна, че това нещо се състои в взаимоотношенията ти, да полагаш фокус върху другия човек, да изслушваш другия човек, да се интересуваш от него. Оттам идва всъщност основата на взаимоотношенията. Кристиан, твоята суперсила и най-важно умение според теб. Химията. Както стана ясно, момчето е станало сутринта в 8, за да чете. В неделя. В случая всъщност уча по химия, защото не ми е далеч ми от суперсила все още. Но тук всъщност не мога да не се съглася с Дани и да кажа, че според мен също взаимоотношенията са едни от най-ценните неща, които можем да изградим в живота си.
И в, нали, спомена се за това, че самото умение да комуникираме е много важно, когато градим взаимоотношения. И аз смятам, че особено в това онлайн време, в което всички живеем, нали, покрай цялата пандемия, хората губят умението си да комуникират. И смятам, че много скоро ще се наложи да има хора, които умеят да комуникират, умеят да слушат и умеят по правилен начин да дават съвети, за да могат останалите хора, които са били по някакъв начин потиснати или смачкани от цялата ситуация, да бъдат провокирани, да разчупят окови и стени, които са сградили в себе си по време на това ограничение. Пак към комуникация. Не, че си специалист по комуникация, но това се остава. Човеците сме това. Ние сме хора, които с съзнание, които комуникацията, общуването е в основата на това, което сме. И за да бъдем щастливи, тая дума, щастливи да е всеки преследва щастието, но пълноценни, това зависи в огромна степен от качеството на нашите взаимоотношения с хората около нас, с средата и така нататък. Умеят ли младите хора, ето дори и Дани и Криси, да поставят цели, да си вярват? Една от любимите ми мисли е the best way to create, to predict future is to create it. Най-добрият начин да предскажеш бъдещето е да го създадеш. И когато ние така с лекотата на едни хора, които, дето се казва, се си свърши работите, казваме, светът е на младите, ето, да. Ето ви го света. А те знаят ли какво искат да направят с него? Имат ли активно участие спрямо него? Мива, според мен, поне така, като гледам хлапетата, с които аз работя, имаме няколко фактора, които се включват тук. На първо място, много е важно вашите да вярват в тебе. Масово това, което аз срещам, са млади хора, чието родители не вярват в тях. Или ако дори да вярват, го показват по много странни начини, от които децата не разбират, че те вярват. Най-парадоксалният такъв пример е, когато родителят ти каже на теб по телефона, защото сте приятели, аз съм я оставил да си решава, тя да си прави каквото си иска, нали, защото аз имам пълно доверие. А тинейджерът ти, на същия родител, тинейджерът ти дигне телефона и каже, на нашите не им пука за мен. И ти казваш, ма как те... Това, че те му дават свобода, той го превежда като безразличие. Ми да, защото тя девойката казва, ако те знаят аз какво правя и знаят, че не е окей да го правя, и понеже нищо не ми казват, на тях не им пука, защото аз ако бях на тяхно място, никой няма ще се оставя да правя това. Тинейджера тества границите. Винаги. Точно така. И в този смисъл много често вярата, родителите на тинейджери ги оставят, така, действайте си, защото ние вярваме във вас. Вярата в някой не е това. Вярата в някой включва и корекция, включва насърчение, включва много други неща, така че човека да може да бъде насочван към... Обаче това означава истинско внимание. 100% към човека и неговите дела. Даже не ми хрумна, че има друг опция. Извинявай. Ние си помагаме взаимно, казвайки всъщност... Ние му даваме пълна свобода, съответно, какво ще се интересувам, нали? Той тогава ще се почувства по някакъв начин притиснат или запушен. Не, това и така спасяваме себе си от това да се интересувам от трудно неща. Да, ама губим децата, но вярата в децата ни трябва да минава през това. Аз лично за моите деца се опитвам те да живеят в един микс от високи нива на поощрение и високи нива на предизвикателство. Тоест, те... Как го правиш? Съвсем конкретно. Много простичко. Детето ти казва, искам да си купя еди кваси кукла. Както с дъщеря ми направих, с Лия. Отиваме пам към бизнеса, защото сме го обещали. Това е историята. Да. Тя ви казва, искам да си купя някаква кукла, която нито е за рожден ден, нито е за празник някакъв, няма повод. Нали? А тя, куклата, струва малко повече, отколкото без повод. Аз смятам, че дисциплинарно е окей да вземеш, защото искам това, искам онова. И единственият мой отговор беше, като искаш, купи си го. Нямам пари. Първи проблем за решаване. И оттам всъщност започнахме с нея да работим и съответно високите нива на поощрение са в това, че аз си казвам, трябва да намериш начин, но ти можеш да намериш начин и помагам да търсим заедно, мислим заедно и така нататък. Но високите нива на предизвикателство, че не й дам това, което иска, аз се опитвам да й помогна да стигне до това, което иска. Не. Да. Аз никъм няма да имаш кукла. Защо? Няма да имаш мобилен телефон. Защо? Купи си го. Но процесът, през който тя мина, за да си купи мобилен телефон, и в момента тя
едно леко интровертно същество такова, нали, леко притеснително, но в момента, в който стана въпрос за това тя нещо да постига, тя е така, да, няма проблем. И ти го виждаш с нея съвсем естествено. Ако искам с това да се захвана, ще захвана и ще го направя. Няма проблем. Просто сега не ми занимава с това, но вътрешно, окей да не ти се занимава с нещо. Но не е окей да не ти се занимава, защото смяташ, че ще се издъниш. Това са две различни неща. Да. Нали? Ако смяташ, че си файн, няма проблем, че си окей, няма грижи. Нали? Това е всъщност високи нива на предизвикателство, с високи нива на поощрение. Как си купи детето телефон? Детето си купи телефон, то първият му бизнес беше да гледа сестра си, когато тя се роди. Когато стана на 7... В нашето семейство това се наричаше приятно какинско задължение. Не, при нас не. При нас приятните задължения са свързани с това да си оправиш стаята, да, там да помагаш. В смисъл, с задълженията, които са в къщата. Но това, че тя има сестра, не е неим проблем, нали? Смисъл, това е наш проблем като родители. В този смисъл, ние обаче използвахме, разбира се, да оставим за там за някакво време на кака и окей. Но ние казахме, ако ще гледаш сестра си за пари, ето ти списък с изисквания, които ние като родители очакваме от детегледачката. И тя на 7.5 имаше job description, първото си е работна характеристика за това как трябва да се държи с сестра си, докато ги я гледа. И тя изведнъж разбра, че едно е да ти я оставя, нали, моля те гледай и ти да се сбиеш с нея. Съвсем друго е да трябва да работиш и сестра ти да е щастлива. Това са две различни неща. По тая причина след година тя каза, нали, напускам. Не я понасям сестра ми, тате вече, не я понасям сестра ми. Стачки. Обаче искам кукла, тогава беше куклата. Не трябва да имате синдикат, примерно някоя баба да синдикалистка, не, да ги решават. Тогава детето опита да направи, бизнес с рисунки, даже таргетира тази за мама. Аз тогава много бързо и обясних, че трябва първо да ми плати парите за разходите, за фулмастери и такива неща. Защото докато рисува за кеф, е фри това. Тя ми е дъщеря и всичко това, но когато реши да прави бизнес, това е разход. И тя първо трябва да го купи. Аз нямам пари, викам, ето друг проблем. И тогава и хрумна сама, защото аз не я уча, нали, чий проблем е това, че ти нямаш пари, твой или мой. И тя тогава седнахме да обядваме същия този ден, в който аз си убих мечтата за рисунки да продавам. Обядваме и мен нещо ми се схваща тук и аз си казвам, Лия, бе, тате, разтрия малко, при което тя ме поглежда в очите и казва, тате, а това, че на тебе ти се е схванал, чий проблем е, твой или мой? След което създаде масажно студио в къщи, изпринти, сложи свещи, изчисти хола, обяви масажно студио, кръсти го, масажно студио, релакс. Сама си го измисли. И аз го разказвам това на майка ми, възхитен по телефона, и чувам майка ми от отсрещата страна, слушалката, каза, запиши ми час утре в 5. И за 2 седмици събра парите за куклата, правяки масажи на роднините. Велико. А мобилният телефон, понеже дойде, нали, момент, в който поиска мобилен телефон, година по-рано, отколкото ние си бяхме обещали, аз казах, купи си тях. Изобщо се замисли. Каза, добре. След малко се върна и каза, колко струва един мобилен телефон. И направи сметката и излезе, че трябва да направи 45 дни масажи и яко да бачка. А това поколение него не му се бачка много. Те ще кажат, нали, ама не ми се бачкери такова съвсем. Те искат, ако може, такова кратък път някакъв да хванат. И тя тогава каза, о, не, това е много работа. Мобилен телефон, ама не ми се работи толкова. И понеже беше точно преди Коледа, тя каза, а може ли тате да правим коледни бисквити? И се хванахме, тя инвестира, както тя каза, използва тая дума, парите от касичката си, за да купи материали за бисквити. С 2 телефонни разговора на приятели с фирми, предварително продаде. На фирмите? Са фирми с по 23, с по 23 служители за коледните партита. Ага. Всеки от нашите приятели с фирма си купи за всеки служител пакет с бисквити. Тя им ги продаде на пазарни цени. Все едно ги купуват от книги от това. И си купи мобилен телефон за рождествените празници преди 2 години. Си купи мобилен телефон. И с майки участвахме, помагахме. Отново високи нива на поощрение, високи нива на предизвикателство. Но бяхме такива, трябва да спрем в един момент, защото тя на 13-14 ще изкара повече от нас, сигурно взети заедно. Вие ще работите в нейната фирма, която ще носи нейното име. Сигурно, да. Да. Добре. От Дани и от Криси едни финални думи. Какво на тинейджерите в момента в България най-много им липсва? От какво имате нужда? Здрава ръка. Можете да го опровергаете. Здрава ръка. Не толкова, но... Здравейте! Аргументирайте се! И това им липсва също. Но мисля, че основното нещо, което им липсва, е разбиране. Всъщност, тинейджерите се чувстват изключително неразбрани от
на първо място от всички и на по-важно място от най-близките си. Мисля, че да показваш любов и загриженост към тях точно в тази възраст, точно в този период, е едно от най-ключовите неща, които всички ние трябва да имаме като отношение към тях. Истинска загриженост и разбиране, независимо от това какви са битките им, с какво се борят, какви са им прищявките, хормоналните, нали, състояния. Просто разбиране и любов е това, което вдъхва живот на всяко човешко същество, пък камо ли на тинеджерите, които са в тази крехка, чувствителна възраст. Значи, Дани, така като те слушам, направо ще се разрева, защото ние сме сигурни, ма повярвай ми, абсолютно сме сигурни, че на това дете всичко сме му дали, че му виждаме душата пред очите, че го подкрепяме истински. И някакси не знам къде се чупи понякога това нещо. Нашите най-добри намерения, че си вярваме на 100%, и любов и разбиране всъщност са най-ключовите неща, без тях нищо не може да се случи. Не знам къде се случва това. И ние в тези предавания ще се опитваме да разберем къде идва тази загуба в превода. Кажи. Да, ами, живота се случва. В смисъл, абсолютно разбирам, че родителите дават всичко от себе си и това е нещо, което се оценява. Със сигурност и тинейджерите го оценяват, макар понякога да не могат да го изразят. Просто самата възраст е момента, в който живота им се случва. Реално с всичките неща и предизвикателства, изпитания, живота. И това е. Трябва да се мина през това, но аз от опит и съм сигурна, че Крис от опит може да каже, че това е периода, който те прави човека, който си изключително ключов, тегъв, но те учи толкова много, че бих се върнала 100 пъти да го преживея отново заради това, което съм днес. Много добре казано. Крис, твоите финални думи. Аз бих казал, че на тинейджерите им липсва, може би, себеосъзнаване. Не са винаги напълно убедени в това, кои са те, в това какво могат, в това докъде самите им възможности могат да стигнат и не осъзнават напълно потенциала, който им е даден. И затова смятам, че е много важно в по-късните етапи на тинейджерството те да започнат да намират себе си извън групата, в която решават да се развиват, защото в момента се забелязва едно нещо, че тинейджерите им харесва да стоят в проблемите си, по простата причина, че по този начин привличат внимание и остават интересни за останалите, и това ги прави склонни да остават проблемите си просто да си текат, без да имат някакво определено решение и управяне, което създава след това други проблеми, както проблеми на характера, така и лично проблеми на наши личностни качества, които в последствие пак биха дали негативни резултати и последствия. Затова смятам, че просто в даден момент, към 16-17 годишна възраст, вече един човек трябва да започне да осъзнава на къде върви, към какво се стреми, за да може да се учи на постоянство и на дисциплина и да постигне това, за което мечтае. Криси, Дани, благодаря ви за откровеността. Мишо, тази зона е прекрасна и много трудна. Ще се радвам пак да ни гостуваш. Впечатлени сме от дъщерята и целият екип вече е траен фен. Благодаря ти.